Оста хора, аз съм и сега съм в геймплей България и ще правя ревю на сървъра. Първо, както виждате, това е спълнето. Тук на Zax пета. Това е спълнето. Виждате, тук има малко информация за геймплей България. Евенти всеки ден от 9 часа, сайта ще е в описанието и също така YouTube канала на Owner Денката 9988. Ще се абонирате за него, ако искате. И да започнем с първия ларп, който е касино. Ларп касино. Окей. Касино. След 3 секунди ще отидем. 3 секунди. Така. За да играеш на първата игра от касиното ни, чакпот и си избирате сума. За втората игра, която се нарича Coin Flip, трябва да напишете да играете Coin Flip Create 500 hits или Tails. Когато пуснете Coin Flip и искате да играете с някой ваш приятел, той трябва да натисне върху вашата глава, за да започне отброяването. Така. Първо, този ларп има информацията за казиното. Втория Coin Flip разбрахте от казиното. Третия ларп, който е ларпът Creates. Имаме на ларп. Добре, защо? Къде? Опа. Не съм го написал. Омага! Кратес. Ларп Кратес. Опа, хора, извинете ме. Ларп Кратес. Ще отидем сега и ще разберем какво е това. Искаш да имаш ключ вод, от тук можеш да спечелите награди, като пари, ранг и китове. Просто тук пишете вод и ви излиза това, цъкате върху него и водвате, тук можете да спечелите пари, ранг и китове. Аз лично още не съм воднал и няма да водвам скоро. Отивам на следващия лап, който е ларп дроп. И отново искам да се извиня, че си имам с бандикам, обаче OBS-а се прецаква, екшена много ми лаги и така нататък. Тук на този ларп просто не знам какво трябва да се прави лично, обаче просто изобщо не знам какво е това, зато че преминавам към следващия ларп, който е Екон. Ларпът Екон. Добре. Коли ще излезе тук? Еконт. Изпращате пари в офис на Еконт и ги получавате следната схема. 10 лева, 20 лева, 15 лева, 30 лева, 20 лева, 40 лева, 25 лева, 50 лева. Добре, това е много яко. Ако искаш да изпратиш пари, ни пиши в Skype. gameplaybg.com. Skype също ще бъде в описанието. Следващия ларп, да премини към него, то е ларпът Enchant. На ларп Enchant просто се вземате нива и нещо, което искате да енчантнете, цъкате тук, обаче сервера бъгна. Да, цъкате тук и си енчантвате. Това е от ларпа, тук някой много да се покае. Ларпа End. Ларп End тук просто ще има да се вземеш поизънки, полшани и така нататък. Вземате си неща. Тук след това дърво е PvP-то. Е тук. Обаче аз съм стейкшър пак. Следващия ларпа Events. Тук всеки ден от 9 часа разбрахте има евенти. Има 4 ларпа евенти. Първия ларп евент е чест евент. Вторият е Run евент, който съм бил на него и е доста якичко. Третия е Snake евент, тук просто трябва да се биете и който спечели му дават не знам какво, но дават нещо. Miner евент, тук копате с хубава кирка и ви дават някакви неща. Това е от ларпа Events. Отивам на следващия ларп, то е Food. Тук просто знаете Food какво е. Просто идват тук всякакъв меч или с каквото и да е било и тук спамват някакви животни, ето крави. Биеш крави и си вземаш храна, тук просто ако си гладен си вземаш храна, ядеш и така нататък.
Следващия варп. Jail. Следващия варп. Jail. Тук, честно казано, никаква идея какво трябва да правя. Мисля, че тук е затвор. Доколкото знам. Да, мисля, че тук е затвор. Някакво тук да правя. Warp Job info, добре. Това е Couchus Minime. What the fuck, добре. Jobs Browse, за да видите списък с професии. Jobs Join, име на професия, за да започнете работа. Jobs Leave, име на професия, за да излезнеш от професия. Job Stats, за да видите кой левел сте в професията. Я да видя и аз. Опа. Да, аз нямам работа. Добре. Следващия варп. Той е Малинко Маркет. Омага. Малинко Маркет е следващия варп. Да видим какво е тук. И първо искам да се извиня. Че нямаше клип. Време. 2 дена. Просто нямаше никаква програмка, с която да снимам с Bandicam, не се чува скайпа добре, а аз искам да снимам с приятели. Просто, ако знаете някаква хубава програмка, напишете долу в коментарите. Ето тук е на английски. Under to sell an item, тук market at price. Тук за да продадете някакъв item. Тук е you have to hold the item to put. Да, тук за да ходиш на item. Ако искаш да добавиш някой item, market at цена. Омага. Следващия warp, той е warp new. Добре, отиваме на Warp New и ще видим какво е тук. Hold Packet, 240, Legendary Epoch, Skit PvP, Bandit, Feed, добре, Gold Block, Packet 480. Тук за да си купувате купувате някакви лудове, голд блокове, даймонд блокове и ви дават тук някакви легендарки, китове, някакви ранкове и така нататък. Някакво друго да обяснявам за... Нека тук да видим Gold Chest пакет, 5 евро или 10 лева. Ранка Immortal, което е доста силно. Кит Титан, 5 легендарки и един калърник. Вие ще си го изберете. Другият е Emerald, Chest пакет 10 евро 20 лева. Ранг Титан, Кит, Паладин, 7 легендарни 7 легендарки пак си избирате калърника. Diamond, Chest пакет 15 евро 30 лева. Ранг VIP, МВП или това е да се кажа един от най-силните ранкове. Pro Chest, Protection 6 Diamond Armor, 9 легендарки, 15 водкея и каланик. Тук е Suffix, Store, God, PvP Master, ти си избираш. За поръчки Skype, Gameplay BG, отново казвам, ще бъде в описанието и да преминем към следващия Warp, който е Warp. Мисля, че PvP, да, Warp PvP. Имаме на Warp PvP. Тук просто си вземате някакви глупости от хома и слизате долу на PvP. Флай на PvP е забранен. При 3 бана ви се маха ранка. Флай на PvP се банва 1 час и 1 ден. Приятна игра и спазвайте правилата. Тук има още едно нещо. Флай на PvP е забранен. При 3 бана се маха ранка. При 3 бана се маха ранка. Тук отново го повтарят. И следващия Warp, който е Warp Rank. Тук може да си купувате различни ранкове. Сега ще ви ги покажа. Ето ни. Опа, гнила път, която ми трябва. Тук кой го е създал? FixerBG.
Ранг, които не взима от евент скоро. Добре. Кой е това? Ранг бандит. Тя е 240. Ender Chest, Heal, Workbench и Fix. Put Time, Kids, Eldar и User. Feed същото има, което е добре. Warrior е следващия ранг, то е 4,80. Да, 4,80. Дал ви един Ender Chest, Fly ви дава, което е нещо уникално. Има Heal, има Workbench, има Fix, Kids, Warrior, Bandit и User. Няма друго. За следващият е Immortal, цената е 6 лева. Дава ви Ender Chest, Fly, Heal, Workbench, Repair, Alvin Vice, Time Top. Фит, китове, удар, чимейра и Immortal. Титан, той е 12 лева. Ender Chest, Fly, Heal и Workbench. Repair, Invis, Time Top като на Immortal. Има фит, има и китове, удар, чимера, Immortal и Титан. Следващия кит е Паладин, той е 18 лева. Извинете. Ender Chest, Fly, Heal, Workbench, също като това. Repair, Invis, Time Top. И има всички китове от тук. Всички китове ги има в Паладин. MVP е най-силният ранг, който е 24 лева. Командите на всички други рангове. Всичко това е свързано в това MVP. Плюс кит MFP. Това е просто 24 лева е ранка, много уникален. Няма какво да се говори. Следващия ларп е Resinfo. Сега ще отидем на него. Отидахме така. И виждаме, че тук има маркиране. Маркирайте региона първо с ляв бутон, после с десен. След това пишете Res Select Where, тук е за ресовете ви помагат. 3. След това напишете Res Create име. За да добавите в резиденцията приятел, напишете Res, писете име. Име на приятел Trusted True. За да премахнеш приятел от реса Res, писете Res име Trusted False. Ако искате да дадете на някой играч реса си, Res give Res. Така. Име на играча. Ако искате да премахнете резиденцията, име на играча, Res Remove, повторете командата 2 пъти, за да си премахнете реса. И последното Res се прави с дървена мотика, което е... Най-важното е, че Res се прави само с дървена мотика. Следващия ларп помага, за кого ги бъркам. Следващия ларп е Shop. Тук може да си купувате почти всичко в играта. Ето, започваме от ето тук да се кае. Тук това са... Не знам какво е това, обаче има... Като напишете наклонена бал, ви показват колко пари имате в... нали, колко пари имате. И от тук може да си купувате с парите. Тук има абсолютно всичко. Може да си го купувате на втория етаж и са и броните, и мечовете и така нататък. Това е за този ларп. Следващия ларп е Warp SMS. И очаквайте следващия клип да е на някой геймплей без лак. Дано да е така. Ще се опитам да го направя така. И ако знаете някакви програми без Bandicam, защото аз в момента ползвам и Skype ми супер слабо се чува. Без Fraps много заема, без OBS не ми става. Просто някаква програмка, която може да ми стане. Така, продължаваме с този ларп. Ранг, който взе взима от Event скоро. Не знам за какво са го написали. Има. Омага, аз отново се върнах на това. Просто SMS е също като ранг. Просто няма никакъв смисъл. Warp Survival, тук като напишете Warp Survival ви пуска на рандом място и просто оцелявате. И последния Warp е Warp Vault. Отиваме на него.
Така. Искаш да имаш ключ, вот, от тук може да спечелиш награди, както пари, ранки, китове, това го казах. И да, хора, надявам се ключа да ви е харесал. Ако така, дайте на лайк и ако искате да наблюдате още такива, се абонирайте за мен. И до следващото такова видео.